хора, добре дошли в моя канал. Днес ще правим една малко по-различна игра. И намерих този човек, с който да играем 1v1. Сам да го налайнем, защото го инвайтам в клана ни, защото ми хареса как играем. И да. Сега ще поиграем малко 1v1, след това ще му покажем някакви неща и през това ще се говорим. Добре, добър мув. И двамата сме зле. 30-40 комбат. Started. Добре. Pushed back. Идва в мува ми, което не е най-добрата идея. Това може да стане за видео Making people think I'm just a noob. Окей. Този е нисък левел, няма да го убиваме. Респект към ниските левели. С този тренираме. Респект винаги към опонентите. Не се, ако не са токсик. И да. Има малък bounty boost. EG. И както може да видите, аз съм играл доста тази игра. Може би е играл от нещо от Светла 2022. Сега ще отиваме на една арена, в която да играем, където не си губим баунтито. И може би повечето от вас не са играли тази игра. Това е, може би, една от най-популярните игри в Roblox. Едва ли в момента, но на всички времена, по принцип, е една от най-популярните, като не бъдем Please Donate и някакви такива. Да. Най-вероятно доста хората са чували, не много хора са играли. Аз си играл от много време. И докато чакаме този, може да ми изгледа инвенторито, малко апгрейднати неща. Доста 600 мастерите на много мечове, които аз харесвам. И доста гънове. И сега почваме. После ще го кажа да ми видите в ротовете. Не, той ме полкна. Но не малко по-малко говоря, но вътрешно в мен съм много щастлива, защото успях да се оправя моята програма за снимане, която по принцип ползвам. И съм много щастлив. Окей. Старам се да не играем толкова зле. Добре, доджна. Пресираме го. I like this. Добре. Хареса ми как си... GG's. Хареса ми как играем този. Тук ще го следващия път си гледахме в преди видеото. Малко да се упражня, за да не почнем да губим веднага. И с този почнем да играем. Факт е, че ни се клевал. Той ни се клевал. И аз лагнах. Не ще хода нищо. Кой е? 2557. Абе стабилно. По-малко около 100 лева. Не, инстинкт. Както може да видите в чата, ние с 100... не, вие не можете, но после ще покажа, че тук с 100 се бяхме оговорили, да играхме PvP. И решихме след това малко да потренираме, той поиска да влезе в тима ни. И аз честно нямам много плеери в тима, така че това беше доста добро opportunity да имаме някой нов плеер в тима ни. И са в криото ни, в плана ни. Може би той тук ще направи голяма грешка, защото
Гун може би не е един от най-демиджинг рейсовете. Даже аз знам кой, защото много дълго, буквално до онзи ден ги ползвах Драгън рейс. Но обнатът на го е лайфстил. Буквално за няколко секунди аз го изпарих. И нашия явно трябва да се тръгва. Окей, сега може да отидем на да излъчи PvP-то. Да. Сега чакаме да се телепортираме в Холмани, да ви покажа малко с акаунта ми, да видите за какво става на въпрос. И да. И също малко неща, които мога да кажа, че сменяме графика, вече няма да качваме в сряда и неделя. Ще качваме в четвъртък и може би събота. Или неделя, не съм сигурен. За тази част не съм много сигурен. Чайте само да видим какво има и сток. Flame. О, нищо добро. И да. Малко pay to win, съгласен съм, Permanent Dragon и Phoenix. Phoenix, честно не съм го купувал аз, но все пак. Нека да рълнем фото и да видим. Чакай. Графити. Look. V4. V4. Ето. Не знам, че това не е вярно, но все пак. О! Actually, Eagle не е зле. Нека да покажа малко фрутовете, там basic фрутовете, Max това дичамето. Не са два, тук ще дадохме Eagle, което е actually супер. Имаме Chicken Fruit, Creation, Portal. Липса ни Buddha, actually. И... имаме Мемът. Мемът и Portal според мен са ми един от по-добрите. Може да видим този какво ни офърва. Да... Да излезем, ако може да ме имаше някой. Някой PvP да иска. Явно не. И да, хора ще се видим, когато намеря съдва, където има някой, който иска да игра PvP. Окей, хора, върнахме си, намерихме човек. Съб до Фато. Някой ни удари Веном. Веном преди малко. Чакайте да видим това. 4,7 Лаунсър. Той игра PvP. Нека да го изчакаме да видим как се мувмент. Holy! Sanguinards, Portal Build. Ето го. Един от нашите, с които се говорихме да играм PvP. Какво е това? Добре. Това не е може би един от плеядите, които аз бих респектвал very much. Ай така вече е по-окей. Окей. Making combos. То си прави някакви комбота, кефи ме. 6000, 7000, окей, 7к. GG's. GG's. И нашия... Окей. Качи не джъмпва. That's sweet.
Да, вика един малко лайфстил да вземем. His combo is cooking right now. Много ми харесва как играем. Малко баунти, не много геймстил. Lack of movement, типично. Факт, че в момента, когато той играе долу, аз сега кемпи, защото това е долу. В смисъл. Кой не е кемпи, когато играе срещу долу? Това е тактиката. Оу, холи. Да, в момента той трябва да ни е доста страх от него. И в момента него от нас. Доста опасно като това, което правя. Да. Бързо излез. Трябва да излезем от това. Ако ни удари още един път, може да сме GG's. Да. Не. No. GG's. Fair game. И... може би това вече да го изкедем. Чайте да видим 10,36. Няма да им интеръпвам батъла. Окей, един от двамата ми харесва геймстайла му. Какъв е то? Пикник. Моле. О, то донася 24 милиона мултиплеера. Холи, какъв мувмент, какво нещо. Bounty hunting is that. Holy smokes. Няма да му вземам кила. Не, аз не съм се съгласявала за това. Това е пъмкин. I ain't gonna lie, I'm getting cooked. Лага е insane, бате. Съжалявам, но трябва да израним. Това е несериозно. Лага е крейзи. Не. Шоткинка! Пимки. Какъв е това? You dumbass. Магма земята. Абе, 2 кила, 2 такива. Не мисля, че беше най-честната игра, защото това е 24 милиона мултиплеера. С V4. Пуснато, human. Окей, това сигурно не беше GG's. Днеска не знам колко сме на загуба, колко сме на win. Но да. Да им стока за един последен път. Няма да вариант в момента не смеям билдовете, просто защото това ми харесва за PvP. Пускам PvP, той тук то да го убия набързо. Това не съм се съгласявал. Малко да помогнем. Окей, стигнахме му кила. Задет ни уби. Окей, това не беше спортсменско, това беше доста тъп от моя страна. Но той ни уби 2 пъти без ние дори да сме го докоснали, като играх Fair One v Така че си го заслужи според мен. Мраз да раня. Нещо от нещата, които най-много мразим, в мен просто не се налага, защото той е рип някаква пръстотия. Ще ни той вече ни смажа 2 пъти, защото това е пимки край, рип индекс, и дара. И да, между ето да ми видите с тези неща, не го показвам. Повечето копии от един френд, дори не знаеш, че го купирам, просто си харесвам къдеща и се оказа, че е почти 1 към 1. Но да,
Това беше от мен хора и от мен. Чао!